така нататък. Но ако може, кажете ми някакви съвети как да почна. В момента играя Deathmatch. Така. Баскетбол, къде биеш тос. Да снимам с нова програма, така че ако има някакви проблеми, съжалявам за което. И пак казвам, че съм пълен нуб, не знам какво правя. Просто искам да ви съобщя, че снимам. Ще снимам на CSGO. Имам играта, купих сега. И така. Ще снимам играта до края. Имам лек лак. И като така снимам с нова програма, така че ако има някакви проблеми с клипа, се извинявам. Но мисля, че няма да има. За сравнение с Фрапса, мисля, че е много по-добре. И въобще не ми лаги. Аз с Фрапса, като влизам да снимам, игра 10 FPS. Опа, кой видях там? Чакато има някакви тука. Умри, бе. Да ви кажа, не игра с хакове. Фак. И точно тук не игра с хакове. Тук казвам. В CS едно и ще се говоря. Имах към 15 000 хака. И въобще не ми беше интересно да играя. И сега вече разбирам какво е интересно да играеш без хакове. Играта ми е много ма зарби играта. Вече играя редовно. Ако... Да. И ако му пишете в коментарите някакви клипове или не знам кой да гледам, да се научи малко да играя по-добре. Трети ранг съм, ако има от някакво значение. Но не мисля да играя компетитив. Или там както са. Не, аз почти му играя просто. Пълен сол пак. Както и да е. Така ще снимам CSGO, ако стане клипа, говоря, значи ако този клип е качен, значи се надяваме да почна да снимам редовно. Нещо вече се бях отказал да снимам, просто му мързи. А пък и компютъра ми нещо много бавен са на последните месеци. И като почна да снимам пада ми 10 FPS, затова. Така че ако това видео е станало без проблеми... Как може? Не го би вече. О, yes. Не мога. С някакво случайно без това знам, че не съм добър. Че с какви игра в мита. Нам сигурно съквам. Да, ето аз не сигурно съквам. О, басяк е. Басяк турни. Така. Нека се приближи малко. Опа. Не, това е бас. Просто нямам думи. Как му убият на лака. Fucking SPS drop. Убих го е. То може нещо стане от мене пак. Аре сега ако умреш, ще супер. Не! Да, имам скин само на това оръжие. Падна ми се 2 пъти. Имам 2 скина на това оръжие. И най-накрая дали съм на последно. Да, ето, аз не бях на последно. What the fuck? Мисля си, че е добре. Нямам никакъв лак. Моли бе. Но предната мишка се скапа и след трябва да съм се набавна. Трябва да се повиша малко сензитивите на мишката. What the fuck?
Така. О, фак. А, не, просто. Какви са тези, аз просто се парам да играя. Хе-хе-хе-хе-хе. Ти откъде е? То откъде дойде, бе? Сега е отзад. 15 000 в едно, да би скочил. Еми... 13-18 бас ще бе скоро. Чакай, поне има някакъв... О, есть има някакъв 223. Басно го. Сега мен ще убият. Няма проблем. Опа. Тук взех охлаждане за лаптопа, който е малко щитово. И като нещо са малко повече. А не, просто дявам, но ме е слаб звука и нищо не мога чувам. По-скоро трябва да си посиля малко звука, защото ме е слаб. Не мога ги чувам къде са. В момента ми заби малко компа. Ай, тръгни, ай, тръгни. Ей, съжалявам за... Да, тлак. Хора, това беше от мен. Тут ще ви лак в края на клипа.